Казвам се Виктор Василев и съм на 13 години. Уча в Пловдивското музикално училище Добрин Петков и съм в седми клас. Моята учителка е госпожа Дарина Данкова и съм младши студент в Нов български университет в София при професор Мари Хусен. Свиря с предоставена ми цигулка от Allegro Music Liège и радвам се да участвам в FM Classic и Canto фирма, защото те подкрепят класическата музика и развитието на млади таланти. Ще ви изпълня концертен ре-мажорен полонез от Виеняски с моя дългогодишен акомпаниатор Ирен Капеловска.